Поясът. Да спасявам. Ето това бих правил по цял ден. Джеръм Дейвид Селинджър. На много корита рибарски бях. И корабите даже ме ценяха. Но мъртвото вълнение не спрях. А помня, че и бурите не спряха. Така, покрай крушенци и потопи, заложих на полярната звезда и вместо в дървото на живота се клех на 100-годишната вълна. Сега съм артефакт, висящ в бар. И чувам разбирачи да разказват как правен съм от корков материал и колко още можел съм да пазя. Но аз спасените не ги броя. От памти век удавници ме съдят. А трябваше доплували брега, с отплавали по равен брой да бъдат.